Okay, guys, say hi to all my friends in Bulgaria. Welcome to China. Welcome to China. Thank you. So, this is duck intestine. Let's try it and see what happens. Ами хората, както гледам, май съм в Китай за около 6 месеца, така че се опитам да ви пускам някакви видеа, за да ме питате после всички как беше в Китай, джобки и такива неща. Много ви е интересно. Добро утро! Първи ден от официалния ми престой в Китай. Официалния, защото вече втора седмица започна, пък вчера беше първата нощ в новия апартамент под наем. Всъщност мястото е доста малко. Една стая е, обаче в сравнение с останалите, които гледах тук, е направо гигантско. О, вау, това не бях го видял. Това обяснява защо струва 600 лева на месец, горе-долу, найема на това прекрасно пространство. Има и малка кухничка в интересна стенка. Да, наистина му се кефа. Има всичко необходимо вече. Беше абсолютно празен, обаче сега уикенда напазарувах някакви неща и вече съвсем прилично и става за живеене. Има си дори мотивационно пръсен на стената. И много други такива древни неща, дето, като например матраки, одела и всякакви неща. Между другото, матрака, това е с твърдостта на шперплат горе-долу, си го представете. Нещо такова ползват китайците. Коридорче, баня, която е много прилична по тукашните стандарти. Просто направо е the best. Да, не е никак лошо. И даже това е много готино място за четене на Kindle. И не е далеч от офиса. Офиса на 10 минути път в онази посока. Един супер кратък бърз тур на офиса на компанията, където работя. Върху две парчета от Берлинската стена са две от най-печелившите игри на компанията, изрисувани. Самия офис. Логваме се, като си сложим пръста върху едно от тези устройства. Тук има какво ли не. В офиса има 3 кафетерии за хранене, като едната е с японска и западна храна, другата е с китайска храна, с изключително богат избор на ястия, и третата е с всякакви нудълли и такива белменоподобни дъмплинг неща. Също така на първия етаж има и библиотека. Здесь с книга на русском библиотека HGJ. Тайный Пиратов. Жаль, что она... Жаль, что она не книжка, на самом деле, что она просто коробка. Да. В принцип никак не е лошо и че имаме басейн в офиса. Това, че има киносалон, също изобщо не е лошо по принцип. Повечето офиси нямат добре оборудвано кино като това, където се прожектират различни западни филми. Фитнес! Сравнително добре оборудван. Също така обикновено май събота и неделя няма никой, т.е. мога да си пускам колкото си искам heavy metal. И навсякъде има какви ли не гики, нърди неща, като например Iron Man. Вложени с всякакви исторически образци на много изключително красива ювелирна сребърна работа, и тези изключителни произведения на изкуството са на всеки етаж, което кара всеки етаж да се усеща малко или много като музей. Нашия етаж, например, е изцяло направен като гара, малко ала Хари Потър. Днеска е събота и няма много хора, въпреки че доста от китайците идват и през събота да бачкат. Това е моето работно място. И тук работя аз. Затова е толкова разхвърлено. Това е само половината от този етаж, всъщност. Този трамвай е място, където се провеждат срещите с екипа чат-пат, когато се налага. Това е другата част на халето, с другия трамвай и другото място за срещи. И в общи линии това е само един от 3 етажа, на които работят 700 човека.
И понеже е Хелуин днеска и в офиса има някаква специална декорация навсякъде, има разни игри и такива неща. И също е доста готино. Това е кафетерията. Тук ядем всъщност. Бъдем с такива неща. И след това показваме разни ястия, които ни харесват. Има доста готини неща. Като ориза и супата са безплатни. Или ориз може да слагаш колкото си искаш. А тези неща си избираш и струва. Примерно това е 6 години, там са 4 и по-нататък другите салати, речем са по 3. И това е. This is crazy. Oh, they're fake. Yeah. They're plastic. They're just sewing the dishes. Oh my god. Wow. Yeah, I've seen such thing in Japan. Udnica просто. So Eric is going to explain this wonderful Chinese tradition of washing the dishes before eating for some reason. Instead of washing them in the kitchen, you receive them in... Why do you receive them like this? It's because the Chinese people, right? Yeah. Well, I mean, it's not a totally Chinese thing. Okay. I mean, not all the Chinese thing. Well, Okay. It's part of Chinese, especially for people living in South. Okay. They have this kind of tradition. I mean, before they eat anything, dinner or lunch, they normally have to wash the dishes, plates. So do you wash all of them, or silver. can I just wash this? No, all of them, including the spoon. Including the spoon? Yes. Did you all guys wash everything? I don't think you washed everything. I think you're putting my leg here. Seriously? Okay. Okay. So do I wash my hands already? Seriously? No. Okay. Okay. I don't know what's going on here. I think they're making fun of me, but I will figure it out. So what kind of fish is that? It's enormous. It's very big. Okay, it's a charan. That's what it's called in Bulgarian. This does not really look great, actually. I don't know. It looks strange. Is it an insect or is it a crustacean? All right. I hope it's dead. Are you sure it's dead? Hey, you alive? And that's how the meat looks inside. Светих Бер Грилс да ме закриля и ям някакво насекомо изглеждащо нещо с вкус на скарида. Много е хубаво също. Кръстовска между богомолка и скарида. Наистина изглежда като нещо пришелеца, обаче също има вкус на скарида. Е много вкусно. Нещо средно между скарида и рак в интересно. Значи, точно тук до умрялата богомолка има мида, която е някаква странна и издължена. Не знам дали има вкус на нашите черноморски миди. Сега ще разбера. Много е вкусно. Има нещо общо, но мисля, че е малко по-сладно. Като че ли има някакъв нелош парк наблизо. Както гледам, не е много голямо, но всъщност е доста готино. Това място е супер готино и аз не мога да разбера въобще как в събота не е фрашкано с хора. Той направо е като Централ парк. А е празно. За първи път, когато съм тук вали, тук климата е много топъл. Температурата през зимата пада до ужасяващите около 10 градуса, плюс 10 градуса. За сметка на това обаче през лятото има тайфуни, които са доста опасни и има наводнения. Разхождам се в един наистина възхитителен парк. Просто всичко е много готино и много подредено. Само че с тази малка забележка, че скалите не са истински, а са китайски. Малко бият на кухо. Всичко е моделирано такова, излят бетон отгоре или нещо друго, не знам. Но въпреки това е много готино. Природата е страхотна. Каквото е истинско природата имам предвид. Това е една не малка жилищна сграда. И това е сравнително нормално за тук. So this is 30 floors. 30 floors.
It's insane. And this is just a normal living building. We're making a video trying to find the place. Find the place. Oh Jesus, this is scary. Look at this. Oh my god. Oh, this is insane. And there's no windows or anything. 你在说我们到了这个门太近了，我可能叫不得。 Sorry. Hi. Hey guys. Hi. I remember you. We bring some wine. Nice to meet you, I'm Costa. Mohammed. Nice to meet you. В принцип, в Фужио няма чак толкова много чужденци, понеже е трудно да се говори с китайците на китайски, когато не знаеш, чужденците се събират, има си такова комюнити и сега, за щастие, покрай колегите ми попаднах на един такъв купон. Има много интересни хора. Okay, we're having a great party with a lot of foreigners here. And Fuzhou, hi guys. Fantastic. Obичам те, Costa. И аз те обичам. And that's the best part. We can speak Bulgarian here. So. This is David. Той може да говори български, всъщност. Здрасти, аз съм Дейв. Здрасти, Дейв. Обичам те, Costa. И аз те обичам, Дейв. Just check this place out. It's insane. It's absolutely insane. I don't think I have ever been in such a building that's actually meant for living and it's that tall. This is madness. And especially looking at those short buildings over there, they look somehow lost among all those other huge ones. Meet Kemal from IGG, my friend and colleague. Nice to meet you. We're the party that's like way over the city. This is some famous mall in Fuzhou. And Tanya is from Belarus. Hi. Эй! Очень приятно тебя Очень встретить. приятно познакомиться и вообще Да, здорово. супер. У меня тоже телефон Xiaomi. Да? Я Mi Master. Так, у меня уже второй. Спасибо, Спасибо, привет. Hey, and he's from Turkey. Yeah. So we're like basically neighbors. Actually, my entire mother's side is from Bulgaria. What? Yeah, my entire mother's side. Yes, you're gonna be famous. So you came here on a real actual motorcycle, not one of those electric scooters, but a 1000cc Yamaha R1. Right. So is it difficult to get a motorcycle like this in China? Yeah, you can't find the models in everything because it's forbidden in Fujian province. Where do you even buy an actual motorcycle? You have to go out of the city. There's no place inside the city. You have to go at least 30 kilometers, and then there are those small shops like they make custom bikes and stuff. And then you go there, you check what they have, and then you have to buy one of the ones which they have. Because like I said, you don't. This is the longest interview Jihan had ever had in his life. Enjoy. Probably. Hey, he just told me I'm gonna be famous, okay? And I don't even have the boobs. In Bulgaria. But you're trying to show me. Доста шумно, но едно от малкото места в Фужио, което всъщност има чужденци. Интересно как като се отдалечиш от лудницата на бара с шумната музика и изведнъж се озовяваш на някакво място, където има някаква страхотна алея покрай реката с нависнали върби, с прекрасните стари дървени къщи, пълната луна и даже с нещо напомня на Созопол, може би на стария Созопол, нали, такъв тип къщи. Изключвайки, разбира се, китайската ръзба навсякъде, която няма как да се види сега. Когато излязах да се разходя по тази алея, всъщност се прибрах после в бар, като бяха останалите, но те вече не бяха там. Бяха си тръгнали и в общи линии не можах да намеря такси. Не знам как и да си комуникирам адреса, така че просто се прибрах пеша. Но то не беше толкова далеч, някакъв 5-6 км, за един час се върнах вкъщи. И така. Пъхче. Има пъхчета навсякъде. И пъхче. Тук фрашкам, защото покрай реката има супер много. Ходят да се хранят в кофите с буклука. Много готино. Между другото, гледам туториали за езика. Постоянно, нали, си пускам някакви неща в YouTube, така, докато бачкам. И усещам се, че в изреченията, които слушам, защото аз ги слушам много внимателно, има някои думи, които разбирам. Още рано да започна да сглобявам цели изречения, ама някой да ни това ще стане. Интересно. Якото. Наистина се чувствам съвсем
съвсем от дома си тук. Мисля да започна малко по малко да си тръгвам по-рано от работа, защото не искам това да ми е целият живот. Толкова много интересни неща има за откриване тук, че искам да изследвам повече, да се впусна да търся някакви неща, да откривам. В общи линии днеска Нели ми каза да ям някакви плодове, които не познавам, и си взех това нещо. Нямам идея какво е, прилича на бодлива риба. С езика на жестовете ми обясниха, че трябва да се отреже отгоре, се пъкне някаква сламка и да се изпие и така. Така че, Нели, да знаеш, че ако умра, ти си виновна. Окей. Значи, ето го. Да видим как стане. Да видим сега какво стане. Нищо не се получава, ужасно е. Мисъл, няма течност в него, която да мога да пия. Не мога да спра как се работи с този плод. Го казва се килон, ако не се лъжа. И също така африканска краставица идва от Африка, очевидно, а не от Азия. Така че това беше голяма грешка от моя страна. Да отида в Азия да си купя африкански плод, който изобщо няма някакъв велик вкус. Определено вкус на корнишон. Със сигурност точно това е сравнението. Корнишон. Китайски африкански корнишон. И в крайна сметка си нарязах манго. И както виждате, даже имам купа, в която да си нарежа мангото, но за сега нямам с какво друго да ям, освен с нож. Днес смятах да завърша клипчето, като снимам как си правя бъркани яйца за закуска. И то с налични средства, като примерно купата, която ми е единственият съд, в който и да било правя. Мангото го изкарах отвътре, защото трябва да разбира яйцата тук. Лъжиците, с които трябваше да го разбия това цялото нещо. Яйца, имам яйца, представете си. За първи път в Китай имам яйца. И проблема е, че това не работи. Запалката работи, обаче ето цялото това устройство, което пуска гъста, не пуска гъста, независимо какво правя. Аз не желая да експлодирам ни най-малко. Не е в такъв хубав момент. И така, това е. Благодаря, че гледахте. Дано да ви е било поне малко интересно. И какъв по-добър тизър за следващия епизод, ако някога има такъв, освен да ви покажа стаята си, която изглежда ето по този начин. Защото се оказа, че заминавам в командировка след 2 дена за един малко по-голям 11 милионен град и нямаше къде да ги слуша, освен тук. Ще се видиме скоро! This is wrong.